Наистина почиства всички полени и прах от екрана ви с лекота. Поддържайте екраните си без прах и прозорците си без следи с многофункционалната четка за почистване на екрани и прозорци 2 в 1. Защо ще ви хареса? Безпроблемно почистване на екрани, премахва прах и мръсотия без усилие. Прозорци без следи, оставя стъклото кристално чисто. Универсална употреба, идеална за прозорци, огледала, плочки и други. Компактна и лека, лесна за употреба и съхранение.